беше направо, оня където беше направо пицата. Да, помня. Това човек това беше много. Нали бе? Мале, човек ми уния бирички. Охо, помня ги те. Софката къде е? Не знам, той не знам къде е. Той трябваше да се заповеди. Да, не знам къде е. Ей, Добре. микрофона в ръка, влизам директно в играта. Копката 6792, старият на римата братя. На екрана свят мига, FPS лети. Като дракон в небето, не може да ме спри. Бомбата е Пепи, Прио Пестра. Гейминга гори, Феки коте като са. В чата сме звезди, Феки ник е легендарен. Копката 6792, в сървъра е банер. Да влиза точно в играта като танк, хедшот след хедшот, направо като танк. Тишина в облак, щом чуеш името му, не ти трябва късмет, трябва ти къща с брони. Пак 6 с стил футуристичен. На арената свети е дигитален епичен. Снема в очите и контролер в ръка. Съперника си, по-добре бягай сега. Бомбата е Пепи, Прио Пестра. Гейминга гори, Феки коте като са. В чата сме звезди, Феки ник е легендарен. Славката 6792, в сървъра е банер. Кое 300 на един свят, на битки на те, на пиксели свят. От Дискорд до стрим, всички викат ево. Хлопката, бомбата, Пепи.